Млади, ентусиазирани хора, които безвъзмездно са се наели да разпространяват Словото Божие. Това, което всъщност трябва да прави всеки християнин. Събира ги приятелството и вярата им в Бога. Вярват, че с това, което вършат, може да помогнат на света да стане по-добър. И се опитват да го правят по най-достъпния за техните връстници начин – чрез блога, който са създали в интернет. Ние обичаме доброто и затова кръстихме блога Добротолюбие. Това е нашето мото. Ние обичаме доброто. И доброто за нас е важно да бъде разпространявано в България. Няма любов поначало. В държавата няма любов. В момента, който подминаваме хората по улиците, когато подминаваш просека, когато подминаваш бедния, това е липса на любов. Доброто е надежда, която е вечна. И доброто преди всичко е любов. Любов, която е дълбоко вкоренена в човешката душа и която не се променя. Тя е заложена от началото на човека, от неговото раждане до смъртта. Когато сме завършили семинарията, ние знаехме, че нашата цел в живота, основната е да проповядваме. И търсихме много начини това да се случи. И веднъж, че на такъв разговор, разбрахме, че всеки има някакво умение в нещо. И там постъпи предложението да е в интернет да се разпространява. Църквата остава на заден план. Като нещо, може да се каже дори за един младеж скучно. Там отиваш, някакви хора пеят на някакъв неразбираем език, свещеника говори някакви неща, които дори не знаеш за какво става въпрос. И един младеж действително сме скучно. Дори това е една от причините да започнем този блог, за да помогнем на младите да разберат богослужението. В повечето случаи църквата езика не е достъпен за тях и трябва някой някъде по някакъв начин да им го обясни. Трябва по-напрост език да им се обяснява, че църквата не е само обикалянето на Великден или една венчавка и после край, а това е един живот, който е за промяна и възкресението, това е радостта от промяната. Докато богослужението в българската църква са на църковно-славянски език и хората не ги разбират, винаги ще има много въпроси от страна на младите. И не само на младите. Има хора, които с години са в църквата, посещават богослужения и все още дори не разбират някои части от богослужението. Екипът на Добротолюбие се събира рядко. Младите хора не получават от никъде финансиране за блога, нямат свое помещение и обикновенно комуникират онлайн. За тази среща любезно домакинство им оказва библиотекарът на Софийската семинария Надя Димитрова. Искам да предложите някакви рубрики. Нещо ново, някакви текстове, преводите. Има. Какъв е? За какво е? Тук си го бях запазил на една американка, която обяснява на децата си защо трябва да отидат на Лазарова събота. Ангел Карадаков е инициатор за създаването на блог Добротолюбие. Завършила е Софийската семинария, а в момента учи в Богословския факултет в столицата. От известно време е и сътрудник на предаването Вяра и общество. На всички, които използват интернет, на всички, които четат в интернет, да кажем, че Бог не продава, ами Бог събира. Събира ни всички нас в името на доброто, за да вървиме ние по пътя на общия просперитет, на общността, да се научим да бъдем заедно, да бъдем общност от хора, а не всеки сам по-отделно си да си живее в собствен свят или минавайки по улицата, да не познаваш никой. Боян Фердов е семинарист. Не обича да говори пред камера. Сред любимите теми, на които пише в блога, е монашеството, на което той също иска да се посвети. Моя любима тема в блога е монашеството. В монашеството ме привлича тишината и спокойствието. И че монасите непрекъснато пребивават в пост и молитва. Надявам се с Божия помощ, ако е рекал Бог, да съм монах. Олег Каменщик е бесарабски българин. Завършил е семинарията, а в момента следва компютърни науки в Софийския университет. Той отговаря за дизайна на блога. Първоначалната идея беше само проповеди да публикуваме. И вследствие се оказа, че е само доста добра идея и се е развил. Тоест, от профил във Фейсбук стана блог и сега вече почва да върви към сайт, може би. Най-новите попълнения в екипа на блога са Войден Бошков и Симеон Тричков. След една година завършват Софийската семинария.
Светите апостоли на времето са проповядвали навсякъде и по тържища и така нататък. И именно по този начин са обръщали хора. Сега в момента голяма част от хората са в интернет. Дори някои стоят с часове наред в интернет. И е отлична идея, именно където са хората и да се благовести. Стремим се да засягаме теми не само касаещи църквата и хората в църквата, но също така се стремим и да засягаме теми, които касаят и хората, които не са толкова църковни, тъй че да могат те да се докоснат до църквата. Божин Дончев учи богословие. В екипа на Добротолюбие попада, след като изпраща една своя статия срещу врачките и магиите, която местен вестник в родното му Севлиево отказва да публикува. Текстът му е провокиран от местен ходжа гадател. Не знам кое ме мотивира. Нещо отвътре така се мотивирам да просто да стане някакси православието по-достъпно за нашия народ. По-разбираемо, защото ние сме студенти, ние сме част от народа на църквата и го правим за народа на църквата. Ако се зачита някога в някое послание на някой архиерей, изказът е малко недостъпен, малко по-високопарен, ми се струва. Единствената дама в екипа на блога е Ралица Димитрова. Обича да разказва за малко известни храмове и манастири по нашите земи. Аз съм първи курс в Богословския факултет. Моята връзка с Бога е много отдавна. Дядо ми е свещеник. Всъщност историята, която в блог Добротолюбие за село Пътреш е разказана, това е църквата, която дядо ми на времето е построил. Искам да питам за Свети петък и за Възкресение, да направим нещо по дизайна. Ти какво ще кажеш? Може да направим нещо от сорта, като самия храм се преобразява, защото става черни такива. Може и тя да вземем шатките и кандатка и свържем като на фон. Той акцентът да падне върху това преобразяване. За да ги... Да. Как вече от после ние вече навлизаме в радостта на скалната. Да. Може би това трябва да е промяната акцент. Вярата е личен избор. Затова накрая се изкушавам да запитам младежите от Добротолюбие, кое ги мотивира да бъдат християни, особено в свят, който все повече се отдалечава от Христос. Когато някой дойде при мен и ми каже няма Господ, аз му казвам не, има Господ, просто ти не си го открил. Или той не ти се е открил. В човешкия живот има време, когато Бог оставя човека сам да прецени какво да прави. Аз съм имал някакви преживявания и вследствие разбрах, че те са нищожни по сравнение с това, което може да ми предостави вярата. И само трябва време и човек сам да се опитва да се усети какво е точно той в този свят. Докато той не се опита да го разбере това нещо, той винаги ще прави най-лесния избор. При мен е вярата, Словото Божие, това, което Бог ни го е показал, някак си ми е като прибежище и утеха. Вярата в Бога ми дава любов и спокойствие. Спокойствие, което трудно можеш да откриеш на друго място. Бог е навсякъде. Той изпълва всичко. Ако някой рече, че няма Бог, то всичко в природата говори, че има Бог, защото природата не може да се осъществи просто е така. Във вярата открих едно спокойствие. Едно, както се казва в покаяния канон на Свети Андрей Критски, едно тихо пристанище. Защото си сигурен, че не си сам на тази земя и когато прекалено се надяваш на нещо, вярата те крепи, че това така или иначе, ако го получиш, така е трябвало. Ако не го получиш, пак така е трябвало за твое добро. Ако младият човек бъде оставен да направи своя избор, без да му бъде натяквано, че е грешен, че живее разпътно, той тогава ще направи правилен избор. Защото ще бъде подтикнат от вътрешното си аз. Тоест, Бог ще му каже кое е правилното. А ако ние като хора постоянно се опитваме да изправяме кривините на този, на онзи, да ги потикваме в един път, в друг път, то тогава няма да имаме никакъв успех. Младежта е дух неуловим, непобедим, па и необуздаем. Той е умиротворим само чрез добро, благо и разсъдително възпитание. Това пише старият български просветител и етнограф Димитър Маринов, който последните 20 години от живота си е свещеник на Българската православна църква. Вярвам, че младежите от Добротолюбие
ще продължават да ни убеждават колко верни са неговите думи.